Здравейте! Ако ви предстои направа на сондаж за вода, това видео е за вас. Вероятно сте наясно, че това е една сериозна инвестиция. Сондирането и оборудването на сондажа не са евтини начинания и поради тази причина ви съветвам да се обърнете към професионален хидрогеолог, който да проучи вашия имот, още преди да се обърнете към сондажна фирма. Самото проучване не се състои единствено в забиване на електроди и гледане на цветни картинки от някакъв дисплей. Ако човекът, който проучва вашия имот, не е хидрогеолог, той не знае какво да анализира. Всичко започва не на обекта, а преди това в самия офис, където извършваме анализ на геоложката информация за района. От какви геоложки пластове е изграден, дали са скали, глини, пясъци, чакали. Това е от съществено значение. След това се прави концептуален модел, изясняват се границите на подхранване, транзитната зона, зоната на дрениране на подземните води. Ето както може да видите тук в момента ние в град Годеч, в неговата висока част. Подхранването се извършва тук горе, в планинската част. Това е така наречената зона на подхранване. Там подземните води се инфилтрират в дълбочина, преминават в транзитната зона и се дренират долу в река Нишава. Анализа предварителния на геоложката информация показва, че скалите в района са конгломерати и пясъчници от Петроханската теригенна група с възраст Триас. Те са на около 200 до 250 милиона години. Тогава започва и ерата на динозаврите. По време на геоложкото проучване за къщата в самия имот, в проучвателен шур са откопани тези материали и може да се види какво може да се очаква от самото сондиране. Виждате изветрели пясъчници, които ще се сондират най-вероятно с въздух. В такива хидрогеоложки условия водата се намира в пукнатинни системи, които ние трябва да установим къде се намират, какво е тяхното направление, ефективна дълбочина и така нататък, за да може да препоръчаме правилното местоположение и дълбочина на бъдещия сондажен кладенец. След като сме изяснили посоката на подземие, тя очевидно е от горната част и върви надолу в ниското, сме разположили нашите проучвателни профили. Ето както може да видите, това е първият ни проучвателен профил, това хваща целият имот по дължина. След това ще повторим изпитването в долната част на имота. Работиме с професионална техника, многоканална геофизична апаратура за собствен потенциал, която измерва естествените потенциали на пластовете в земята. При първата линия, която сме пуснали тук с 10 канала, сме работили на дълбочина до 150 метра. За по-голяма сигурност и особено в скални терени, какъвто е и този тук, работиме по двойна методика и дублираме изпитването с електромагнитна апаратура на мястото на всеки един от електродите, която ето ще ви покажа какво се получава тук и от нея, която контурно много добре пукнатинните зони в дълбочина. Използва се принципа на електромагнитното проучване. Самото естествено магнитно поле на Земята създава вихрови токове, които преминавайки през различни материали, апаратурата успява да ги улови, да оконтури перспективни участъци в дълбочина и след това ние в офиса вече на спокойствие да си направим нашата интерпретация между резултатите от двата вида изпитване. Ще ви покажем после какво сме получили и от профила в по-ниската част на имота. Измерихме и втората профилна линия, която е долу в по-ниската част на самия имот. Ето както може да видите тук. Така са разположени електродите на проучвателната линия. Фащаме целият имот по този начин. Отново направихме съпоставка по два метода с електромагнитна апаратура и с спонтанен потенциал. Тук се получава страхотно съвпадение между двете замервания. Както може да видите на дисплея на магнитката, по средата на самия имот имаме аномалия, пукнатинна зона, която стига така до една хубава дълбочина от порядъка на 35
до 40 метра и най-хубавото нещо е, че се засича с апаратурата от собствения потенциал. Сега ще ви покажа и там диаграмата как е. И нещата тук вече са ясни. Ето, виждаме тук по средата на профила също има такава негативна форма, която от интензивно напукани скали, които са водоносители. По средата на профил също така. Тук сме до 40-45 метра. Имаме съвпадение между двете апаратури. Всички точки сме заснели с професионален GPS. Ето, както виждате, точката е вкарана за трасиране в професионалния GPS и във всеки един момент може да се върнем после по обекта и да си посочим мястото на сондажа. Ето, GPS ни води. С страхотна точност. Ето. И сме на точката. Сантиметър и 8 отклонени. Аз съм инженер Даниел Мотачиев, хидрогеолог от Геостудио България. Оставам контакти за връзка с мен. Хубав и успешен ден!